Сърди се. Няма да го кажа. Сърди се, тат. Сърди се, стик. Страх ги е, тат. Е, защо се сърдите сега? Ватос, тата се казва. Ватос. Да. Ватос. Ватос. Мамо, това е вато. Това е вато. Я виж какъв голям рок има. Внимавай! Много, тате. Много килограм. 20 и 100, да. Няколко тона.